Здравейте, колеги! Нека да решим девета задача от лаба за Intro to Programming. Божидар разполага с няколко къщи на Черноморието и желая да озелени дворовете на някой от тях, като по този начин се даде уютна обстановка и комфорт на гостите си. Напишете програма, която изчислява необходимата сума, която Божидара трябва да заплати на фирмата изпълнител на проекта. Цената за 1 квадратен метър е 7,61. Понеже нейният двор е доста голям, фирмата предлага 18% отстъпка от крайната цена. Може би, когато минахме лаба, не знаехте все още как да изчислявате отстъпки, но вече след упражнението би трябвало това да ви е познато. Като вход приемаме квадратните метри, които ще бъдат озеленени. Като изход трябва да отпечатаме финалната цена и отстъпката. Добре, аз ще си взема примерен вход, ще си отворя идето, задачата е 9, само да видим в Judge как се казваше, Yard Greening. Окей, задача 9, Yard Greening, всъщност по този начин. .js, не трябва да забравяте на името на файла. И сега си създавам функция със същото име, макар че не е задължително. Тя ще приеме някакъв input, както вече сме виждали многократно. И преди да попълня логиката на функцията, ще я извикам с дадените входни данни. Сега, какво представляват тези данни? Това е площта, която ще бъде озеленена. Така че ще го кръстя area и на какво ще бъде равна. Вече сте го виждали няколко пъти. Реално тук имам един масив с само един елемент, който се намира на нулев индекс. Следователно, площта ще бъде равна на number от input на нулев индекс. Взимаме си този елемент и след това го конвертираме в число. Окей. Сега, дайте първо да изчислим колко би трябвало да е общата цена, имайки предвид, че 1 квадратен метър е 7,61. Ами, общата цена, price, ще бъде площта в квадратни метри, умножена по цената за 1 квадратен метър. Защо? Ами, ако 1 квадратен метър е 7,61, 3 квадратни метра, примерно, даже мога да ви го покажа, понеже аз мога да го сметна бързо на ум, ще бъде 3 квадратни метра, ще струва 3 пъти по 7,61, което е 22,83. 5 квадратни метра ще бъдат 5 пъти по тази единична цена, 38,5 и така нататък. Ето по този начин можем да изчислим общата цена. Сега казвам обаче, че има отстъпка. Discount. На какво ще бъде равна тази отстъпка? Тя е равна на 18% от цената. Това вече е показвано на лекция. Ако евентуално не сте гледали упражнението, може да реферирате към него. 18% е същото като 18 стотни от цената. От в математиката и в програмирането го заместваме с умножение, така че това трябва да имаме предвид. Следователно, може да си го напишем като 18 стотни, няма нищо грешно в това, но можем и на ум да изчислим, че 18 стотни са 0,18 от цената. Окей. И съответно финалната цена или цената след отстъпката, аз ще кръстя final price, ще бъде равна на оригиналната цена price минус тази отстъпка discount. По този начин. Примерно, ако оригиналната цена е била 100 лева и сме направили отстъпка 18, ще останем с 82 лева, които трябва да платим. И сега трябва да отпечатаме тези два стринга. Първият, the final price is, тук трябва да отпечатаме крайната цена, т.е. final price. Просто в тези скоби поставям името на променливата, чиято стойност искам да отпечатам. Важно е обаче да не забравяйте да използвате ето тези кавички, така наречените backticks. Окей? И след това трябва пък да отпечатаме отстъпката, discount.
отново слагам backticks, премахвам обикновените кавички, тъй като тях няма да ги използвам. Слагам си доларче пред кадровите скоби и сега трябва да вкарам променливата discount. Мисля, че това е решението на задачата. Нека да го тестваме. Изпълнявам, избирам Node.js, получавам някакви суми, които са същите като тези в документа. Добре, и направо мога да събмитна задачата в Judge. Така. И получихме 100 от 100 точки. Бързо обобщение. Как реших задачата? Като вход приемам един масив с някакъв стринг, който ми показва някаква площ, в случая 550. На първия ред това, което правя, е, че първо си взимам елемента от нулевия индекс, съответно вадя само този стринг 550 и след това го конвертирам в число. Не ми трябва като стринг, т.е. само 550. Това е площта, която предстои да бъде озеленена. След това изчислявам цената. На мен ми е дадено, че 1 квадратен метър е 7,61 лева. Съответно, ако имаме да озеленим 550 квадратни метра, само че не исках това, 550 квадратни метра, ще трябва да платим цена от 550 по цената за 1 квадратен метър, която е 7,61. След това казано ми е, че ще има някаква отстъпка, която е равна на 18% от цената. 18% е същото като 18 стотни или 0,18. По този начин. 0,18 от цената, т.е. по price. След това намирам каква ще бъде финалната цена, т.е. от оригиналната цена вадя отстъпката, защото са ни направили тази отстъпка, съответно ние ще платим по-малко. И в крайна сметка отпечатвам финалната цена и отстъпката, която е била направена. Това е решението на задачата.